Рада дава последно наставление на ученичките. Не се притеснявайте, всичко си знаете и изпита ще протече отлично. Учителят Климент пита Стефчов да изпита децата. Кирияк Стевчев, бихте ли заел с важната задача да изпитате ученичките на този годишен изпит по история? Ще се заема! Райно, излез ти. При автокефалната църква, благодарение на кой благодателен владетел ни се тя дарува, като неотменимо съизволение на нашия верноподан народ, на чия писмено се четат църковните книги днес и от кого се тя създаде. Доста небрежно е преподавано, да излезе друг. Анке, излез се. Кои фатални причини вкараха в безотлагателна битка българския цар Крум и поради кои закони изискваше всеобща почет? Нямам чест да ви зная, но вашите неясни въпроси биха затруднили и възрастните дори. В този момент Бойчо Огнянов пита за разрешение Рада да продължи да изпитва девойка. Може ли, госпожице? Кажи ми, Анке, кой е хан Крум? Той разби пълчищата на гръцки император Никифор. Той създаде закони против кражбата, пиянството и шпионите. Браво, Анке! Коя иска да излезе сега? Райно, излез ти! Кажи ми, Райно, кой намери българската азбука? Нашето АБ, кой го написа? Кирил и Методи. Най-сетне излиза и Събка с нейният впечатляващ отговор. Кажи ми, Събке, кой е хан Омуртак? Хан Омуртак е български владетел, син на хан Крум. Той остава в българската история със строителната си дейност, допринесъл за развитието на близкоско-преславската култура. В следващия момент всички запяха патриотична песен.